Здравейте! Помолихме ви усне какво е столна игра. Но столна игра не е просто игра, която се играе върху стол. Въпреки че може върху стол, може върху маса, може върху маса, а че не върху стол, който върху табуретки прилича ти на маси. Защо да играете на столни игри? На столните игри са чудесно цяло преживяване. Има игри, които можеш да извадиш по всяко време, във всякакви групи. Има игри, които не трябва изобщо да изваждаш. Никога. Казват, че за да опознаеш един човек, е достатъчно да изиграеш една игра с него. С столните игри влизате в нови светове. Можете на моряк, дракон, извънземно, чудовище, по-голямо чудовище, дори политик. Всичко се опира на чисто ви въображение. Последните 10 години на столните игри са не просто хит, те са световна мания, която залива целия свят, като стихия. Уф! Столните игри често използват фигурки, карти и още. Крайна сметка, за кого са на столните игри? Ами, за всички. За деца, по-големи деца, по-по-големи деца, още по-по-големи деца, а и не само. Нищо не успях да ви обясня като хора. Точно заради това на 26 и 27 март, зала 3, НДК, ще има фестивал посветен изцяло на столните игри. Там ще има много по-интелигентни хора от мен, които да ви запознаят с нашото страхотно хоби. На столните игри.